Аз съм мистер Емхот и при мен е Дуплекс. И днеска ще снимаме на паркур. Мод в GTA. И ходим бавно като някакви пичове. Като някакви тежкари мутри. Гангстери. Да. И забързваме темпото. Барам, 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 барам. Барам, барам. И сега вече ставаме нормални хора. Нали така? Да. Много дълго това е. Да, бе, за какво изобщо е толкова? Айде, Давай, виж го му. скачай, скачай. Ей, шо? Какво направи, бе? Обърках се, бе. Как сгоди? Обърках общата, бе. Иначе умря ли? Да. А, не жив бях. Аз сега се бия тук, като някакъв каратист. Не се би, бе. Айде се бием двамата, искаш ли? Не, мерси. Айде, специално за клипа ще го направим за финал. Искаш ли? Добре, бе. Ама за финал не сега. Сега не. Чакам та се качиш горе. И това е много дълго. Да, моеха го направят с 10 метра по-късно, нали? Аре, рюкай. Ай. Тарам, тарам, тарам. Цена къде? Нагоре. Ага. Така сега. Така. Сега тук. Мамко! Как ще падна, бе? Ме я спаднах. Ай. Тук много мря да се изкачвам. Аз, въздуха. И да знаете, не сме прота. Да. С това го играя за втори път. Аз па за първи. Да, и ви боксери, по повод, че не качвам хайди клипове, че компютъра ми е много слаб и много бавно ще се конвертират. То циганин тук колко му пречи, бе, мама деба. Ах, и са, бе, педерас. Да, така е. Да ти смажат тиквата, ей. Губим двама, да искаш ли? Айде. О, такой циганин. Умирай. Дай да го унищожим този. Да, аз бия земята. А ти биш мене, бе. Не, бе, бия, не, бе, спокойно. Мене отцепиш. Аре, умре, бе. Ай, умирай. Аре, бе. Мърша. Ти можеш да самоуби, бе. Умра ли това, бе? А тебе те кликнаха, бе. Това е бил админ, явно. Мама не деба, бе. Да, и сега трябва да спра клипа. И извинете за проблема. Чамок, че, слез, стой тама. В този сервер няма команди за анимации. Извинете за проблема и така. Ушът, пак ще падна. Кик... Стига, бе, как ще падам? По-малко, по-спокойно върви. Върви като мутра. Да. Аз така вървам. Те изчакам ли или да продължавам? Ако искаш, продължай. За да стане и клипа по-интересен. Да, аз продължавам, той след мен. И да, тук трябва да направя така. Тук като стигнеш най-отдолу скачаш. Не знам, по ще ми обясниш. Като стигнеш на контейнерите, тия въздуха трябва да скачаш. Да, аз продължавам, той мап почти го бях превъртял. Пак ли, бе, мамка ти е, че? Той мап почти бях го превъртял. Аз за първи път играй. Аз сега си избера любимия ми човек. Какво стана? Как махнаха те от сервера? Не, избрах си любимия човек. Ага. Аз продължавам напред. Ела да го покажеш после, като умреш. Ти продължай. Аз паднах, сега се качвам пак. Това много нависоко има, дразни. И фък дем, паднах. Ела, аз те чакам. Да видиш любимия човек. В цялата игра. Аз нямам любим човек. После искаш ли друг клип в Call of Duty? Кой е Call of Duty? Това Call of Duty има такова мултиплеер Call of Duty на GTA. Не са може. Или така да играм просто за кеф. Идваш. Виж ми са. Той е много як. Особено ако си с моят скин.
Аз нямам скинови на хора, защото... О, забравих да скоча! А, Просто за първи път игра, извинете, че съм такъв... той, и аз не съм толкова добър в тази игра. Аз в играта съм добър по дрифт, ама по такива глупости, паркурчета, марчета не мога. Паркурчета, хуичета и така нататък. Фрирън. Фрайстайл. Това е тъпо, аз един път играх в един сам сервер с таки рикови, Black Flip, задно салто и такива неща. Ма в тази игра? Еми да. Няма. Ама първо трябва да свалиш един мод, иначе да... Фристайл мод, нали? Един такъв, дето правиш трикове с него. Да. Не точно такъв. Сами кажи какво да правя, слезнах по тия. Ами, слизай долу. В сградата ли да слезна долу? Има предвид. Значи, ако виждаш ни... Ти къде си точно сега? На тия оранжевите контейнери. Да. Ами, скочи долу на сградата. Сградата... Ай... Ако така спира да снимаш вече? Що? Дедам. Още малко да не се помъчим. Да, тук виждам в една стаичка. Да, и за рождения ми ден ще има доста... Аз ще ставам. Що? Така. Ими, добре, чо. И дуплекс напуска партито. Още малко. Добре, дуплекс не напуска партито. Аз... скочи ли Панах бе да искам. И умря, нали? Да. Защото някой път се бъгва и не умираш, като паднеш. Това е брутално. Обаче аз ще... Ето та. Да, и последен път умирам и спирам клипа. Защото иначе става много дълъг. Съби ми и спира клипай. Ти ме смазавай. Бягай! Остави ме да отодаря един път, бе! Спри, бе! Кикнаха та. Спри да снимаш. Да. И до виждане в боксери, аз бях мистер Емхо, чао. Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the 8th round. Wax battle will break down for the beat and the rhyme tone. Jump in the cyclone, SC where yes, I know. The red beam vaccine, pack red beam, put them up. You pluck the bad seed off the wall, spitting the gorilla tag team. What's up now, duck down, stuck, they can't breathe. Yo, you know the routine, the demon effect, please don't step. You wanna feed one of my pets.